Карлос Насар, световен шампион или наркоман. Той беше осъден на 7 месеца лишаване от свобода и глоба 450 лева, като има изпитателен срок от 3 години. И не, това не означава, че той ще лежи в затвора. Карлос е едва на 18 годишна възраст, като е висок 1,78 м и тежи 89 кг. И преди някой да каже, че все едно Карлос от 4 години на 18 години, ами не, той след 3 дни има рожден ден. Не одобрявам постъпката му, но определено я разбирам. Представете си само на 18 годишна възраст вече да имате световни титли, да изкарвате пари от това, което най-много обичате и същевременно да сте известни навсякъде във вашата сфера. А вие сами знаете как свършват множество от бързо успелите хора. Аз не мисля, че това подхлъзване би се повторило или би довело до краха на неговата кариера. Единствената причина видеото да започне така е, че ще ми донесе повече гледания, но аз искрено се радвам, че имаме такива хора, които да славят България. Без това сме малко и вместо да се подкрепяме, ние се плюем и делим един от друг. Докато не го оправим това нещо и не станем единни, никога няма да успеем. Ако искате хранителни добавки, които и нашия световен шампион би използвал, ви препоръчвам тези на Proof Nutrition, като те са с доказано качество. И ползвайки промокод за Преси10 ще си спестите пари и ще помогнете на мен и на канала ми. Благодаря ви, че го ползвате.